Яко человеку руку пришелец Христе царю, и рай землю крещение прият, чтищийся блаже, о предсечего руку грех, ради наших человека любче. Аминь. Из пророчества присаждение. Казва Господ, ще се развесели пустинята и сухата земя, и необитаемата страна ще се зарадва и разцъфти като грим. Великолепно ще цъфти, ще се зарадва, ще стържи, ще се весели. Славата на Ливан ще й се даде, великолепието на Харви и Сарон. Те ще видят славата на Господа, величието на нашия Бог. Скрепете и славна вече ръце и отчете на ферезите колена, кажете на пътливите духом, дете твърди не се бойте. Ето вашият Бог иде с отмъщение, с отплата Божия. Той ще дойде и ще ви спаси. Тогава ще се отворят очите на слепите и ушите на глухите и ще се спушат. Тогава громия ще скочи като елен и езикът на немия ще пее, защото води ще бликнат в пустинята и потоци в степите, и водният призрак ще се превърне в езеро, и жадното благословение чрез силата и действието ще влиза в светието на Господа да се помоли. Не си ли мокъра? Няма ли съм мокър? Айде, си мокър на всички. Айде, били да се Него чукане носиш. Това не приеде да скочи. Това е най-възрастният от вас. Аз! Айде! И голубине, голубине, известно ваше словесное утверждение. Являйся, Христе Боже, и мило Христе, слава Влади, да те благослови моето училище, там да си и да напредваш по училище. Тая година да бъде най-щастливата енергия и благодатна. Амин. Аз да го спам. Просто ми можах да го отворя песен. Другия път. Може ли? Здравейте, здравейте.